приятели, това е третия епизод. Явно телефона ми няма повече памет. Трябва да стрия нещо и затова това е третия епизод. Що ми спре? Ми ще ги снимам на момента. Колкото заби, толкова. Явно това е същата писта. Трябва да го минем. И не мога мина с всички дини, бе. Това не е възможно. За мен. Напани, бе! Диба. И аз да напъна напън. Това е същата писта. Явно трябва да го мина с всичките. Или с 5. Да знам. Аре, бе, заклещих се. Заклещих се. Това е. Дай газ. Топа ми пае батерията на този покучав телефон. Си купим колела. Имам едно колело. Ще го използвам разумно. Всичките колела ги махам. Тук едно. Тук едно. Тук едно. И тук едно. Ето, разумен начин на пилеене на колела. Що тилите? Що?